Как Лабубо се превърна в толкова голям тренд? Всички всъщност знаем какво е Лабубо. Ето тази чудновата фигурка с пукава козинка и с странно големи зъби. Нейният създател е Касин Кунг. Той първоначално продава рисунките и фигурките си чрез базов хостинг и много малък онлайн сайт. Малко по малко обаче феновете от Азия започват да поръчват от неговите чудновати създания. Факта, че Лунг не разчита на физически магазини, а неговите фигурки скоро стават достъпни в целия свят, е именно благодарение на надежния хостинг, който използва, и на това, че може да приема и да обработва поръчки от целия свят. Сега ще ви разкажа обаче и защо точно продукта става толкова успешен. Сигурно всички сте чували за така наречените blind boxes. Това означава, че купуваш нещо без всъщност да знаеш какво ще получиш. Съответно, Лунг пуска серии от Лабубо фигурки и ти искаш да ги събереш всичките. Купуваш една blind box, в нея има фигурка, която ти вече имаш, това да направиш и повторна продажба, и това е един огромен омагиосен кръг, който води до хиляди продажби. Изводът е, че ако тази малка рошова фигурка може да направи своя създател един от най-младите билионери в света, то представи си колко успешен може да бъде твоят бизнес, ако разбира се използваш правилния хост.